Здравейте, аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути във вторник, 6 април. Започвам с тъжна новина. Почина колегата журналист Георги Коритаров, само на 61. Умен човек с страхотно чувство за хумор. Работили сме заедно и съм благодарна за това. Светла му памет. Ето какво ще видите в предаването днес. Абитуриенти в Бургас даряват кръв и посвещават акцията на бала си. Жители на квартал Галата във Варна превръщат със собствени средства бивше депо за отпадъци в парк. В природно-научни музей в Пловдив има модел на земята за незрящи. Картата на България, да видим Варна, Пловдив, Петричко, Русе, Бургас, Дупница, Търговище, Вършец, Яворовица. Яворовица в Петричко. Там отиваме днес. Здравейте, колеги! Силвия, Галена, Деси и Калчо. Силвия Русунова предава на живо от Варна. Галена, Галена Паскова от Пловдив. Деси Малинова от района на Петрич, Яворовица, Калчо Петков се включва от Русе. Радвам се да ви видя. Започваме с добра новина. Както казах, започваме с добро. Търсим го и го показваме. Ето една вдъхновяваща история. Абитуриенти от Бургас празнуват завършването си с акция подаряване на кръв. Идеята на учениците е да имат ярък спомен от последните дни в училище. И най-важното – да помогнат на хората, които се нуждаят от това. С тях ни среща Давид Цукнаров. Първи днес дариха кръв 12-класниците от Бургаското училище Константин Преславски. Общо 10 абитуриенти се престрашиха да прекрачат прага за пръв път на кръводарителският център в Бургас. За пръв път дарявате? Да. Как беше? Ами, добре се чувствам, самото чувство е добре. Правим го с хубава цел, с хубава кауза. Надявам се да помогнем на хора, които имат нужда от това. И преценихме, че в тези времена, в които много неща не са ясни и много хора не могат да бъдат със семействата си, както ние искаме да се веселим, преценихме, че това е добра кауза, за да помогнем това нещо да приключи по-бързо и на по-болни хора, да могат да бъдат със семействата си. Идеята за кръводаряването била на учениците. Покрай тях и техните класни ръководители също решават да се включат в инициативата. Притеснения нямаха, дори ме заразиха с ентусиазма си и аз също ще даря кръв с тях. Вие дарявали ли сте до сега? До сега не, за първи път, заедно с тях. Надявам се, както казват и те, да не ни е за последен. Това е една инициатива, която би трябвало да бъде подета от всички млади хора, така че надявам се и другите ученици, абитуриенти да последват примера ни. Учениците искат да останат с ярък спомен от завършването с нещо, което не са правили до момента, тъй като сега навършват 18 години и същевременно да помогнат на стотици нуждаещи се. Мартина е сред малкото момичета, които се престрашават да дарят кръв. Ами, добре. Мислиш, че е по-страшно, обаче не е. Би ли дарила и за следващото? Да, разбира се. Доколкото знам, след 6 месеца пак мога. Ти след... Защо се включи в тази кампания с твоите съученици? Ами, защото по принцип обичам да помагам на хората, като се сетя, че мога да спася така нечий живот, ми става още по-приятно. Пак би го направила. Нямам никакви притеснения. Бих се дал два пъти в годината кръв, без проблем. Аз от много години искам и просто чаках да навърша 18 всъщност. От кръводарителският център в Бургас са изключително благодарни на младежите с добри сърца, които откликват на апелите за липсата на кръв. Нуждата от кръв е всекидневна. Просто с даряването на цяла кръв от 450 мл се спасяват 3 човешки живота. Кръв винаги е необходима и затова сме изключително благодарни на тези млади хора. Искам да им пожелая от все сърце много здраве преди всичко, бъдещи успехи.
и в пътен вятър. Някои от учениците не успяха да дарят кръв заради ниско кръвно. Не се отказват обаче от идеята да помагат. Тези от тях, които не могат да дарят, събраха средства и закупиха памперси и шишета за недоносените бебета в неонатологията. Кампанията ще продължи до 9 април, като ще бъде осигурен зелен коридор с предимство и за други ученици, които са решили да дарят кръв. И още благородни инициативи, за които ще ви разкажем сега и които се случват в България. Жители на квартал Галата във Варна са се взели да превърнат в парк една поляна и старо депо за отпадъци. Строителни отпадъци. Дори са основали сдружение с нестопанска цел. Парк Борисова градина Галата. Със собствен труд и средства те вече са посадили иголисни и широколисни дървета, както и декоративни храсти. Силвия Русенова предава наживо там сега. Здравей, Силви! Здравейте! Хубавото е, че това място все повече придобива така желания вид на парк. Ето, тук са засадени наистина десетки дървета и храсти. Вече някои от дърветата дори и много скоро ще разлистят. Само нека да кажем, че квартал Галата се намира, той е в най-високата приморска част на Варна. До него са плажовете Пашадере и Фичоза. Той е част от район Аспарухово. Всъщност хората тук наистина мога да ги нарека добротворци. Със собствени средства са направили това място, са го превърнали в един зелен рай. Защо са решили да го направят? Колко са мислили и премислили да превърнат това място в природен рай? Това ще ни кажат и самите те. Ето ги и тук. Наистина днес са се събрали много хора. Нека да ги покажем тези хора. Всъщност в това сдружение са 8 души, но както виждате, тук са много-много повече хора. Ето ги, нека да ги покажем. Наистина много се радвам, че има такива добротворци, които са готови да направят добро за града. А ето ги и инициаторите. Здравейте, момчета! Здравейте. Кажете, много ли мислихте и премислехте преди да направите това място, да го превърнете в парк? Чак пък много. Просто беше една поляна с много трева. Малко-малко. Първо решихме тук така да си направим една горичка и апетита едва с яденето. После малко по-нагоре още, по-нагоре още. В един момент решихме, че ще е най-добре да си направим тук парк, защото в Галата няма. Точно така, в Галата няма. Реално погледнато няма парк. Има 4 детски площадки, но парк няма. Това е Янчо Янчев. Той, между другото, е и с образование, което е свързано с озеленяване, така че може да му се има. Ловно стопанство. Добре. Кажете ми обаче, тъй като все пак тук е било депо за строителни отпадъци, сега в момента в устройствения план как фигурира това място и защо сте така спокойни да го превърнете в парк? Червена зона е в момента, така или иначе не може да се строи. Това е идеята да пуснем към община Варна нашето искане, да не го предоставят безвъзмездно, за да може това нещо да се обособи и да се остане като парк, а не да има строежи. Идеята как, е, как ще гарантирате тогава, че няма да се строи нещо? В устава на сдружението и всичко е описано, че няма как да се получават пари от където и да е. Нито общински поръчки, нито европроекти. Всичко е с наша инвестиция, хората, които сме в сдружението. Идеята е да го направим за децата и за останалите хора, които са в нашия квартал. Така, това беше Диана Асенов. Сега ще попитам и Юлиан Асенов. Ако общинските съветници не се съгласят да дадат мястото на сдружението, какво ще правите? Ще продължавате ли? Няма да продължим с идеите да реализираме на 100%, които имаме, като да направим алеи, беседки, за да могат да се разхождат и деца, и майки с колички и други работи. Просто на този етап залесяването не изисква кой знае какви разходи, които и може да се направи за наша сметка, което сме преценили, че е добре да го направим. Но от тук нататък, за да го направим истински парк, вече трябва общината да ни помогне, като по този начин това е единствената ни молба към тях. А финансова молба имате ли към тях? Не, към тях нямаме финансова молба. Всичко ще бъде на доброволни начала от нашето сдружение, от нашите съкварталци.
надявам се да ни помогнат и така. В общи линии това. Искате да се включат и още хора в вашето дружение? Със сигурност искаме да се включат колко може повече хора. Колкото повече хора има в това сдружение, толкова повече ще го пазят, ще го чувстват като своя. То това е целта, защото ако е европроект, идва фирма, извършва някаква дейност, взимат ини пари, хората ни го пазят. Пак така го правят с тяхни средства, с тяхен труд. Ще го пазят много повече. Ето тук. Защитават. Между другото, тук са се включили и децата, които са съдили. Виждаме една малка принцеса, която е дошла тук с малките лопати, за да копае. Тук е и, как се казваш? Йоана. Йоана, ти с какво се включи тук? Ами засяга няколко кречета и едно дръвче. Добре. И нека да кажем нещо наистина много любопитно, тъй като тук, както казахме, е било депо за строителни отпадъци и тук върху тях е насипана пръст. Но все пак как се съди дърво върху строителни отпадъци? Еми, първо се копае една огромна дупка, да кажем кубик и половина. След това се насипва с пръст, за да може евентуално да дадем по-голям шанс на това, което засяждаме. Да се прехвани и да може да тръгне да по-бързо да расте. Всички дървета са успели да се хванат, които сме засадили, но това си е риска. Не може 100% залесяване да успеем. Някои изсъхват, вадим ги и сеем други. Готови сте с други дървета, веднага и хращата? Ами за в момента имаме. Е, там има подготвен расът, но нямаме все още подготвена площ за засаждане. Имаме първоначално, ако общината ни го предоставя терена, първо искаме да направим паркинг, където да могат да си паркират колите на посетителите. След това ще уточним къде ще бъдат пешеходните алеи и оттам нататък вече ще определяме къде ще засаждаме. Сега искаме, примерно, така сме го запланували в горния край, да засадим и голисни дървета, да могат хем да спират вятъра, хем и да не се виждат много-много къщи, да се стане малко по-тихо и спокойно мястото. Но имате явно още много-много работа. Да, това е... Вече зависи от общинските съветници. Аз много ви благодаря. Надявам се отново да ни поканите тук. Може би юни месец, когато се разделене, за да видим и парка. Каква е разликата в парка? Аз още веднъж ви благодаря. Както виждате, това е една нелека задача, която са си поставили хората тук, но пък е много хубава и може да бъде вдъхновение за още много хора, които пък могат да възобновят природата на места, където тя е унищожена, защото виждате, това е един пример, че природата може да бъде възобновена и то бързо и да бъде облагородена, стига да има правилните решения и правилните идеи. Силви, така е. Дори това е нещо много повече. Това е гражданска инициатива. Това е инициатива на хора, които милеят за околната среда. За тази среда имам предвид, която живеят. Това е похвално. Наистина предай поздрави. Дано общината не попари техните намерения и дори да не може да изпълни това, което те искат от нея, поне да им помогне по някакъв начин. Продължаваме нататък с нуждите и проблемите на хората в неравностойно положение. Знаете, че те имат специално място в нашето предаване. И пример за това сега. Релефна карта на земята за незрящи хора. Представете си. Това е най-новата придобивка в Природонаучния музей в Пловдив. Макетът на планетата, който представлява идеалната повърхност на глобален океан, може да се види и съответно докосне от посетителите в планетариума. Тактилният макет на Земята е изработен от двама запалени любители на астрономията – Йордан Ходжев и Велислав Кертиков. Всъщност това е действителната форма на Земята. Както всички знаем, тя не е абсолютна сфера. Геоида представлява идеалната повърхност на глобален океан, без приливи и отливи, образуван само от гравитацията. Скоро, освен модела на Земята, който е получен от сателитни данни, посетителите ще могат да видят и макети на други планети от Слънчевата система, както и на кометата Чурумов-Герасименко. Първата комета, на която човечеството е осъществило кацане посредством мисията Розета. От музея отчитат силен интерес от страна на посетителите.
Основно това се дължи на факта, че проведахме така доста интересни и провокативни инициативи. И може би, че голяма част от заведенията, молове и така бяха затворени, така че родителите наблегнаха на по-културните мероприятия. Сред новите експонати на Природонаучния музей в Пловдив съвсем скоро ще бъде и препариран черен лешояд. А пък Русе посрещна новите си златни спортисти, които върнаха позабравената слава на българските щанги. Надежда Мейнгуен, Ангел Русев и Стилян Гроздев се завърнаха у дома, след като станаха шампиони на Европейското първенство по вдигане на тежести в Москва. Репортаж за тях на Андрей Кючуков и оператора Светослав Шаламанов. Двадесетгодишната Надежда даде първи надежди за добро представяне на българските участници на Европейското първенство по вдигане на тежести. Имах доста контузии, имах проблеми с допинга преди няколко години. Всички тези неща много ме мотивираха да не се отказвам и да продължа да се боря, и в крайна сметка се качих на най-горната стълбичка. Усещането е неописуемо. След изхвърлянето и стласкването в категория до 55 кг, Ангел Русев се окичи с златото, след като събра 258 кг с 10 над втория Валентин Янко от Румъния. Бях доста добре подготвен и бях за световен рекорд, за европейски и за златния медал. Въпреки вдигнатите тонове в подготовката през последната година, златото на Стилян Гроздев в категория до 61 кг не дойде лесно след неуспешно начало в изтласкването. Свалях доста килограми за това състезание, пък самото движение, изтласкване там е по-силово. Там се иска повече сила, там техниката не играе много роля. И също това си показва влиянието, свалянето на килограми. Най-лошия случай е, че взема медал. Той бях сигурен. Обаче, защото да не е златен. Гроздев дори гледа смело и към Олимпийските игри в Токио, откъдето очаква. Минимум медал от Олимпиадата. А личният треньор на русенските състезатели, Радослав Атанасов, който беше неизменно до тях в Москва, не пропусна да отчете сериозния труд на своите възпитаници. Аз даже им се чудя на тия състезатели, как издържаха физически и психически на това натоварване, на тия ограничения, лишения. Те са истински мъже, дори и момичета. Зад успехите на щангистите стоят и усилията на ръководството, което е създало необходимите условия за подготовка в града. Тази зала е за високо спортно майсторство на клуба, плюс другите ни зали, които са по училищата и където се провежда първоначалната подготовка. Това е системата, която ни работим. Затова и в Русе са уверени, че следващите Надежда, Стилян и Ангел са вече в залата и се готвят за своите успехи. Наша гордост, гордост на цяла България е да са живи и здрави българските спортисти, за да прославят България, да дават пример на другите, конкретно на по-младите, и да има още такива успехи за българския спорт. Днес, между другото, е Международния ден за развитието на спорта, нещо, което става все по-трудно в условията на пандемия. България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите до края на предаването. IT-специалист е инсталирал пиано на площада в Търговище, за да свири който иска и както може. Как се играе петанк? В Пловдив вече са открити първите професионални игрища за френската игра с хвърляне на топки. Как учител по физическо възобновява футболния отбор в село Яворовица? Започна ремонтът на парк Рила в Дупница. Доскоро той беше обект на вандалски прояви с изпочупени пейки, огради и тоалетни. Засилена охрана и видеонаблюдения са част от мерките за опазване на общинското имущество. Какво включва ремонта, разказват колегите ни от Благоевград. Здравейте! Само на километър и половина от центъра на град Дупница се намира ето това прекрасно място. Казва се парк Карила. Разположен е на 280 декара, построен през 2010 година. Някъде около 2 км дължината на самия парк. Разполага с игрища за тенис, бейсбол, баскетбол. Река Бистрица минава през парка. Едно чудесно място, но и то се нуждае от ремонт. С Георги Грозданов сега ще разговаряме за това какво предстои в парка. То вече започна като ремонтни дейности. Започвате с тоалетните, нали така, Жоро? Точно така. Добър ден, първо.
Основен ремонт на тоалетните се прави. Нова подна на мазилката, на плочки. След последните вандалщини беше в тотал щета тоалетната и не само та. Тая по-зле и долните, къде са призолката. Също ще бъдат ремонтирани. И това е най-големият ремонт. Тук отделно си тече наш паралелен си ремонт, който си е целогодишен. Чакай да поздравим майстора. Майсторе, върви ли работата? Да, върви. Браво, браво на момчетата. Отдел, много добри майсторчета, много агресивно, бързо работят. Сега, освен тоалетните, ти каза за вандалските прояви. Има ли видеонаблюдение, между прочим, жива охрана? Има и видеонаблюдение, барбекю зоната. Имаме и поръчани тръби. Тук ще сложим, понеже нямаме право да слагаме вътре камери. Е тук просто входа да мога да хваща двата входа. Едната ще бъде на тази колона, едната е долу. Но преди лошото време и сега заради изборите ще се забави поръчката. До края на деня бех уведомен или утре най-късно ще дойдат и ги монтираме. И тук на тоалетните и приключваме с този проблем вече. Освен тоалетните, сега ние сме на едно прекрасно място с много барбекю. Тази година почти няма работа по барбекюто. Миналата година се лакираха основно от до. Имаме едно почистване на масите с обезмаслители. И общо взето за барбекютото това е. Там имаме от вятъра бутното платно отремонтирано, вратата отремонтирана, нови панти. И в общи линии ще придобие малко по-приятен вид. Да, да. Той е имал винаги приятен вид. Още една атракция в парка, езерото. Все още няма водни колела, но пък и тук тече ремонт. Оградките са в компрометирано състояние. Да. Точно това платно е от старост. Е, там има две от вандалите. Те ги ремонтираме постоянно. Просто сега за момента сме превършили материала, както ви казах и преди. До края на деня идва и утре до обед най-вероятно няма да има тук счупено платно. Водните колела кога ще пуснете? Водните колела, там си има наемател, не имам идея от кога има договор. Мисля, че от 1 юни. Да, като се стопли време. Да. Жоро, цели 8 км пешеходна алея, трудно ли се поддържа? Поддържа се. Времето си оказва своето влияние. Студ, дъжд, сняг, има изкопани парчета, камъни, но това е... Подменяте ги? Подменяме ги, да. Това си е ежегодишен ремонт. Това всяка година по-малко. Некъде изкопало си го имаме. Тая година почти на всичките чешми беха паднали страниците на чешмите. Мога да се види къде са отремонтирани, залепени на ново, фугирани къде е подало. Другата е натам. 7 чешми има в района на това. Всичките сме ги отремонтирали. Стигаме до зоолката. Това е почти в края на парка, в долната му част. С какво разполага този зоолкът? Този зоолкът е на частно лице. Те си различни видове фазани, гълъби, зайци декоративни, патици и всекакви видове. И общо взето това. Кокошки модерни. В общи линии има какво да видят има хората. И се много радват хората. И дечицата най-вече. Пълен е, човека се грижи и пари дава. Добре, Жорка, благодаря ти за разходката. Прекрасна. Не ми остане нищо друго, Мариан, освен да те поканя, теб и нашите зрители, да гостуват в парк Крила. Чудесен е, прекрасно място за отдих, релакс и разходка. Благодаря ти, Слави, от сърце за тази чудна покана. Винаги се отзовавам, когато става въпрос за това да изляза навън и да съм сред природата. Особено пък толкова красива природа. Виждате каква красота имаме и какви природни дадености, когато тя е и облагородена, както в този случай. Хубаво е да се поддържа, хубаво е и да се пази, а не да се разрушава с злонамереност. Така, разбрахме, жителите на Дупница се уреждат, след като парка им бъде ремонтиран. Да видим какво се случва с жителите на Търговище, защото те разполагат с нещо, може би, уникално, колкото и да не обичам тази дума. Единствено по рода си в центъра на Търговище е инсталирано пиано. Няколко години вече там хората могат да свирят кой както иска и както може. Минавали ли сте под прозорец, където мелодията ви кара да спрете дори за минута, за да чуете звука на пианото? И оставате там, замечтани близо до красивата музика. Разхождам се просто по улиците на Търговище, подочувам
разни хора, които свират от тях, явно имат такива музикални инструменти. Надявам се, че ще излязат навън и ще свират. Така ще мотивираме всички граждани. Вместо музикант, IT-специалист сбъдва тази мечта. Само за няколко дена Димитър заедно с още двама свои приятели построява навеса и поставя пианото под него. Така дарява на своите съграждани музикалният инструмент и средствата от близо 2000 лева инвестирани в него. После получава и подкрепата на общината. За реализирането на идеята ангажира архитект, художник, музикален специалист, транспортни работници. Сега желаещи да свирят на пианото винаги има, като тази самоука жена, която почти всеки ден намира време да посвири. Аз измислих 4 мелодийки за есента, за пеперутките и една ръченица. Тук се научих. Няколко пъти идвал, исках да се науча и се научих. А шестокласникът Вейтула свири по слух. Тук идва често с приятели, а вкъщи свири на синтезатор. На другото правя още много други неща. Вижте така. Това тук не можеш да го смениш. Пианото е много друго нещо. Дец, акордите така, да го направиш така. Не са такова акордите така. Макар и да се охранява от видеокамери и предупредителните надписи, недобросъвестни минувачи често посягат на музикалния инструмент. Това е второ пиано за 5 години, но и то вече е с изкъртени клавиши. Хубаво е да пазим пианото, за да може повече деца да се развиват, да има повече звук и красота в нашия град. Не всеки може да свири на пиано, това е много сериозен инструмент. И това е голяма придобивка за града. Би трябвало хората да се радват и да го пазят като свое. Апелирам гражданите да го пазят. Да създаваш музика, която радва хората край теб, в Търговище е напълно безплатно, дори символично. Защото музиката има нужда от нас и ние от нея. Затова върху пианото в Търговище надписът гласи: «Свири, аз съм твое». Е, да, ама някои хора явно не го приемат като свое това пиано. Що така, бе, хора? Защо някой нещо е направил хубаво? Злобни сме, деградивни сме, защо рушим? Кому е нужно? Сега ще се забавлявам обаче с една игра, която идва от Франция. И там от години е национален спорт – петанг. Играта се развива успешно и у нас, с спортни клубове в различни градове. В Пловдив, запалените по този спорт играят на специално изградени професионални и тренировъчни игрища. Галена Паскова днес е част от спортния клуб по петанг в града. Галена започва вече да трупа изключителен опит в много практични дейности. Сега и тази игра. Галена, здравей! Здравей, Мариана. Както се казва, много години под една мишница. Не знам колко ще е ползотворен резултата, но вече успях. Получих тук първите уроци. Виждате, част от моите събеседници, страхотни хора с чувство за хумор се оказаха. Две са игрищата в момента. Ние сме в Пловдивски район на Източен. Тук наистина това са тренировъчните игрища. Доколкото разбрах, има и напълно професионално игрище на гребната база, а хората, с които сега ще ви срещна, казват, че са най-добрия. Това е спортен клуб по петанг Пловдив с много медали. От 2008 година всъщност те съществуват като клуб и всеки един казва, че е най-добър. Така че сега отиваме, за да разберем правилата. Ще видите какъв компютър са си измислили. Аз минах точно през игрището, където не трябва. Господа, знам кой е кмета и ще стигнем и до него. Здравейте, Янко Найденов. Здравейте, много ми е драго, господин Найденов. Кажете сега, какви са основните правила и вярно ли вие сте най-добрите в страната? Е, сега всеки така се казва. Има и други добре, не бива да се възгордяваме, но Пловдивският клуб е един от старите клубове от 2008 година
И имаме наистина доста успехи, но и другите софийски отбори също са много добри. Така, прекъсвам ви за момент. Господа, вие като видяхте камера и забравихте да играете. Ми давайте, че и аз трябва да се уча. Ми моля ви се, времето тече. Както се казва, времето трябва да работи в наша полза. Сега, много бързо като коментатор спортен, какво се случва, какви са правилата? Това е френската игра петанг, значи събрани крака. Играе се на едно игрище 15 на 4 метра, при което се слага един кръг, откъдето започва играта. Отборите биват или по един човек, или по двама, или по трима човека в отбор. Когато са с по един човек, е с по три топки. Тук сега играем два, т.е. играете двама на двама. Двама на двама и имаме по три топки. Слага се един кръг на един метър от задната страна на игрището и след това се хвърля едно дървено топче, жълтото боядисаното, от 6 до 10 метра. След това първият отбор, който е спечелил жребия за игра, играе. Той трябва да приближи с топката максимално близко до кушонето. Топките са железни, специално... Колко тежат? Те тежат от 660 до 750 грама. С диаметър средно около 8-8,2-3 сантиметра. Елате, пак ви прекъсвам, но елате, аз съм много-много заслепена от вашия компютър. Колега, елате, сега пак прекъсваме, пазете ми оператора, заповядайте, колега. Това е вашия компютър, направен от вас, така ли? Чакайте, ето така да направим. И какво тук отчитате резултатите? Тук отчитаме резултатите. Всяка една точка има отбор А и отбор Б. Когато се направи точка, се мести, примерно, 1 на 0. Следващият отбор, ако спечели, става 2 на 0. Когато завърши 13 точки, свършва и играта и започва нова игра. Всяка игра е до 13 точки. Тук как върви сега играта? Вас тука... ви ангажирахме и не може да играете, да не загуби вашия отбор. Играта не. За сега 2 на 1 води другия отбор и предполагам, че до края ще се изменят обстоятелствата. В чия полза? Ще видим. И двата отбора са добри, така че е трудно да кажем. Не бива много да се възгордяваме. Целта въобще на играта е в рамките на 30-40 минути да свършим. Играем без време, но когато играем състезателно, както има различни турнири в цяла България, на морето, не се... Разбрах ви, трябва и аз. Господа, да. Дайте начало, за да... Да, разбира се, че аз начални удар няма как да го дам. Тук ме изненада с появата си и кмета на район Източен. Господин Стоянов, обещали сте тук и допълнителни така нови съоръжения. С едно изречение, господа, пазете и мен. Много интересно направихме тия игрища за петанг. Разхождах си кучето и казаха кмета, какво си замислим, казах... Но мисля, кажете, да какво? Тук ще има или за децата нови? Сега, тук не, тук за децата, точно в тази част, просто чакаме топофикация да минат да изкопаят, след това ние да влезнем, ще направим като мини велобайк за децата. Това е много важно, добре. Мариана, дайте, аз искам да покажа нещо друго. Извинявайте, може ли така? Да. Ето така и ето така. Вижте работа за мързеливи. Защо го правим това? Ах ти, Галена, хитруша. Някой на турнири играе. Цял ден надолу-нагоре. Надолу-нагоре, когато се изморим, ползваме да, за улеснение. Те имат и други оръжия. Всеки, да. Господа, въдете метарите. Да, покажи рулетка. Кой има рулетка? Мариана, тук в края на всяка игра се мери. И явно, за да няма лъжа и измама... Така. Да, взема се топчето. Чакайте, да, ама покажи, преди да измерим, няма ли аз да хвърля? Да. Толкова много учители. Сега, 150 клякане, то това си е жива физзарядка. Давайте, 30 секунди имам да хвърля. Какво трябва да уча, господа, обаче? Да вляза ли в кръга? Добре. Не така, а така. Добре. Така, ще хвърлям. Дайте да видим дали ще улуча. Браво! Добре. Страхотно. Като за първи опит. Браво на мен, както се казва. Добре, не знам как ще завърши играта. Аз си слагам една точка и така затваряме. Продължаваме ние тук в Пловдив да си играем.
Галена, много ти благодаря. Поздрави на тези ентусиасти, които сякаш по поръчка в Международния ден за развитието на спорта дават пример как може да стане това по-квартално му. Браво и на кмета на район Източен ли каза, което си е хубаво, защото отговаря на нуждите на съкварталците си, ако мога така да кажа. А сега ще ви разкажем за едно емблематично място в миналото на България, което днес запада, за съжаление. Вършец. Известен е с втория по големина парк в България, след Борисовата градина, с лечебната си вода и с минералните си бани. Но местни млади хора мечтаят за стария му блясък, като възстановят царското казино. Дали може да стане и какви са препятствията, разказват кореспондентите ни Матея Маринова и Венцислав Томов. Някога Вършец бил любимо място за почивка на цар Фердинанд, бляскав спа-курорт, който посреща отбрани гости. Днес градчето е просто балнеоцентър в северозападна България. Никой обаче не може да му отнеме истинското богатство – зеленината и минералните води. Освен тях, потенциал за развитието на града има и възстановяването на царското казино. То е първото за България и неговата история трябва да бъде чута от всеки. Царското казино тъне в разруха, но пази спомени за изискани вечеринки от началото на миналия век, когато в Вършец идвали аристократи с кораби по Дунава или с файтони през прохода Петрохан. Посрещали ги с малиново сладко и минерална вода и ги настанявали в вили в стил арт деко, които са запазени до днес. Богатите индустриалци са водили жените си на курорт вилите, изградени 20-те и 30-те години във Вършец, които са показвали европейските си туалети, а пък по-богатите мъже са опитвали късмета си на рулетка. Казиното, заедно с стара и нова баня, е част от цял бълнеолечебен ансамбъл, изграден по плановете на архитект Никола Нешов и по идея на първия бълнеолог на България, доктор Дамян Иванов. Това бил доста нестандартен проект за тогавашните времена и възгледи. Местните хора са слагали труда си, ние имаме една такава традиция, да идват, да изграждат, да помагат. Кой с колата си, с строителни материали, други като хамалета. И са помагали, за да се изгради по-бързо казино. 1922 година казиното е готово. Наричали го царско, защото сред гостите му бил и принц Кирил, но с историята му са свързани имената на много аристократи. Това казино е едно умалено копие на казиното от град Баден, който отстои на 25 км от Виена, защото и архитект Нешов е немски възпитаник и доктор Дамян Иванов е завършил във Виена. Той се е оженил за австрийка, която е била благородничка, владеела няколко езика, но тя идва с него в калния Вършец да го облагороди и да стане един курорт на европейско ниво. Така съпругата на доктор Дамян Иванов, Вилхелмина, която местните наричали Мина, пристига в Вършец. Тя е аристократка от Виена, дъщеря на Людвиг Високомецки, който е първи съветник на ерцхерцог Фердинанд. Смята се, че тя дава ценни съвети за професионалното оформяне на градините в града. През 30-те години казиното вече разполага с виенска сладкарница и ресторант с музика на живо. Твърди се, че още тогава сградата е била електрифицирана от банския мотор. Тук се провежда и един от първите конкурси за красота в България – Мис Вършец. Казиното работи до 50-те години. После социалистическата власт го превръща в стол. Било е реставрирано по време на социализма. Красивите арки са били заменени с прозорци, а големите помещения са били превърнати в столови. В началото на 90-те години казиното затваря врати. Заедно с него затварят врати и минералните бани. Днес сградата е собственост на Министерството на здравеопазването. Стъклата са изпотрошени, вратите са разбити, стените са срутени, а покривът почти го няма. Затова студенти, родом от Вършец, искат да го възстановят в първоначалния му вид, по старите планове на архитект Нешов. Но трябват много пари.
кметът на града Иван Лазаров разгледал възможността сградата да стане собственост на общината, но стигнали до извода, че ремонтът би струвал толкова, колкото е бюджетът на общината за една година. И за жалост до този момент инвестиционен интерес все още няма. Възможността за намиране на средства чрез публично-частно партньорство или по европейски проект не е използвана. Оправдание за това има, но вършечени очакват решение, а не обяснение за проблемите. Моите хора на Вършец се заели с една много нелека задача, ако могат със собствен труд да се събират средства. Само и само министъра на здравеопазването да бъде благосклонен, да деактува тази земя на общината, за да възвърнем блясъка на казиното и целият парков ансамбъл. Тук и бански ансамбъл, имаме Слънчева градина, римските стълби, абсолютно всичко да добие един нов облик. Бляскавото минало на Вършец е в спомените, но и в мечтите на хората тук, които се надяват, че най-доброто предстои. Ех, дано, дано, наистина Вършеца и много други места в България, толкова много места има в България с минерални води, да се превърнат в проспериращи курорти с много туристи от всякъде и от България, от света. Би било страхотно, би било още по-хубаво да се възвърне и тази този стар блясък на кралското време, на царското време в България, който е имал и Вършец. България в 60 минути продължава след малко. И сега следва още една история за добрия пример. Ще ви срещнем с млад учител по физическо от Петричкото село Яворница, а не както Яворовица. Го казвам от самото начало на предаването и се опитвам да прекръстя това славно явно Петричко село, казвам славно, защото е похвална инициативата им. Миналата година заедно със свои съмишленици решават да възобновят футболния отбор в селото и така с много хъс и ентусиазъм след 5 годишно прекъсване създават отново футболен клуб Яворница. И Деси Малинова сега ще ни разкаже подробно за това страхотно спортно начинание. Виждате, спорта и развитието му на съвсем аматьорско ниво е така тънката червена линия, която минава през целия този час от България. Деси, здравей! Здравей, Мариана! И най-важното, което трябва да кажем, е адмирация за всички тези млади момчета и мъже, които всеки ден, след края на работния ден, независимо къде работят, дали тук в селото, в съседни села или в град Петрич, близката община, те идват тук на терена, поправят го, доколкото могат, доколкото им стигат силите, възможностите и средствата. Важното е, че имат много съмишленици и всеки божи ден са тук на терена. За да го има спорта, за да го има футбола и най-важното да го има този футболен отбор, който се оказва с много традиции. С какви точно традиции ще ни каже сега именно помощник треньора Боби Яков. Здравейте! Добър ден! Решавате преди по-малко от година да възродите този отбор, защото се оказва, че в селото е имало много традиции. Много обаче труд и усилия коства това. Какво ви костваше? Да, ами като за начало започнахме с инфраструктурата около терена, която беше в доста окаяно състояние. Може би от 5-6 години се беше ползвах. Никой не беше тук и самия терен беше в доста окаяно състояние. И като цяло самата гледка беше тъжна. Поправяте терена, опитвате се доколкото е възможно муравата. Виждаме, че има и врати, нова мрежа. Да, да. Като цяло плановете за този район, както виждате, доста голям са и доста мащабни и мислим, че с течение на времето ще успеем да го превърнем в един така наречен парк, който хората да ползват за отдих и за спорт. Малките деца, както виждате там, които спортуват, да прекарат времето си тук, не пред компютрите. Затова имаме идея и за изграждане на детска площадка, която да бъде ползвана от още по-малките деца. Фитнес, уреди отвън. И като цяло имаме доста идеи в течение на времето. Винаги излиза нещо, така че не мога да кажа кое ще е финалът, което ще направим, но се стараем постоянно да подобряваме. Но важното е, че футболният отбор вече е факт, организират се и празненства, за това обаче трябват средства. Част от средствата вие набирате благодарение на вашия фен-клуб и тази членска карта, така ли? Да, ами за създаването на отбор в принцип е не е толкова лесно.
като цяло проблема със средствата, които ние нямахме, смисъл. И решихме да стартираме кампания, най-вече с началото с направата на членски карти, които вие сами видяхте. Те са номинал от 20 лева за година. В началото не бяхме толкова оптимистично настроени, но се оказа, че идеята се прие много добре и до тук около 200 човек са си закупили, като доста от хората са дарили по-голяма сума за нея. И на това се формира над 80% от нашия бюджет. Трябва да покажем, да, за годината. Това са и тези календари, и тези сувенири, които могат да се закупят. По този начин отново подпомагате момчетата и въобще цялата работа, която е свързана с клуба. Въпреки това да кажем, че тези момчета работят безвъзмезно, без заплата. Да, да, да. При нас никой не получава никакви средства за това, че играе в футбол и че подпомага стадиона. Даже напротив, всички даряват, всеки кой колкото е възможно, в края на месеца отделя. Да, искаме нещо много важно да покажем. Ариана, точно за теб специално искаме да покажем листото, откъдето всъщност идва и селото, и откъдето идва името на селото Яворница. Това е листо на Явор. Оттам и футболния клуб Яворница. Да, ами той беше с друго име преди 6 години и казваше се ФК Яков Яворница, но понеже беше прекъснал дейност клуба и не успяхме да възобновим старата регистрация, затова решихме да направим ново. Емблемата обаче си е като селото, да, листо е на Явор. Благодаря ти, ще продължим. Ако остане време, аз обаче искам да ви запозная сега и с капитана на отбора, който и в момента тренира, а и преди години е тренирал, доколкото разбрах, в Беласица Петрич. Методи, здравейте! Здравейте! Биш отболист съм на Беласица Петрич и с радост се пак смисъл възобновявам футболната кариера и то в родното село ФК Яворница. И като по-опитен футболист, така искам да дам на младеща и на тези след нас, които се учат, нали, да играят футбол. Искам да се учат от нас, да помагаме, да придобиваме, да им даваме опити, да излизат футболисти. Млади кадри от нашето село, ще се радваме от нашето село да излизат футболисти. Виждаме и в момента тренират част от отбора и част от вашите футболисти. Младежите също, които са така наречените млади и надежди, нали? Ами, мислиме тази година да почнем да направим детски юношен отбор. И така, като видим да има развитие, ние ще сме мъжки отбор, а те юношите, смисъл детски отбори, нали, за тях има първенство. Да, освен обаче отборите, младежите трябва да има и фен-клуб. Нали, разбрахте, много е важно да има фен-клуб и да ги подкрепя, да подкрепя отбора. И за това ще ви покажа един от най-малките фенове. Това е дъщеричката на капитана на отбора. Натали, Наталия, здравей! Ти радваш ли се, че тате е футболист? Да. А подкрепяш ли го? Да. Кажи ми, помагаш ли обаче пък да изглежда добре терена и да идвате тук? Да. Чудесно, благодаря ти. Ето ги част от екипите, които очакват, момчетата, които ще дойдат от отбора. Веднага след като свършат работа, аз искам да завършим с мотото, което е на футболния клуб, а то звучи така. Отбор и публика едно цяло. Без публиката нямаше да стигнем до тук и всичко, което ние правим, го правим за тях. И затова разчитаме и на огромната подкрепа, която те ни дават. И ставаме все повече. Това мога да потвърдя. Браво на вас. Това е отбор и публика заедно. То за всичко май трябва заедно. Така е, Деси. Браво на тези ентусиасти. Хубав край, както винаги за тебе се е ширнала една гледка необятна и хубави хора, както е казал народът. Благодарим на Деси Малинова и на оператора Любен Панков за това, което ни показаха от Петричкото село Яворница. Село, което има с какво да се похвали определено. Време е вече и Руса да се похвали с нещо. И тук се включва Калчо Петков. Разбира се, що ме за хвалба. В Русе купиха нови машини за почистване на улици и площади. И какво им е новото и как работят те, Калчо сега ще ни шашне, нали така, Калчо? Здравей! Здравей, Мариана, здравей! Преди това обаче искам да ти кажа, че ние сме на едно от емблематичните места в Русе, а именно вазата. Както виждате, тя в момента е опакована, защото тепърва предстои да бъдат засадени там цветя. Какви цветя ще бъдат засадени там, сега ще разберем от Чана, която се грижи за тази ваза. Здравей, Чана! Колко цветя събира тази ваза? 30 хиляди, приблизително. 30 хиляди, които на ръка ще се сложат едно по едно? Точно така. Кога ще грейни с целия си бляз? Ами, зависи от времето, но всяка година около 6 май вече имаме готова ваза и можем всички да се радваме на нея. А какви цветя се слагат?
Основно на вазата се слагат летни килимни цветя. Сортовете са алтернатера, колеос може да се сложи, цинерария, различни килимни, които се подреждат една до друга. Прави се рисунък, всяка година е с различен рисунък и след това поддръжката е изрязването на самите растения. Самата ваза вътре има капково напояване, нали, всичко е автоматизирано. А от колко години е тази ваза тук в Руса? Ами, ще ви излъжа за точната година, но мисля, че поне 60 години един от символичните. 60 години емблематично място за среща, може би и за раздели. Ай, това вече не мога да кажа. Така, и сега, Мариана, отивам да ти покажа уникалната машина, която чисти всичко в Русе от няколко дена. Ще ви запозная с Оги, както се казва, той е момент, само че кабелчето тук остана. Оги, който е механик на тази машина. Здравей, Оги, уникална машина. Уникална машина с четки. Какво може да прави тази машина сега? Казва ти, че всичко може. Това е много функционална машина, която може да мете, може да ми, може да чисти сняг. Значи... Сега, като гледам тези четки, в момента са много модерни тези проксмокачки робот. Нали, когато отива до някъде, блъска си и се връща. Ако тази машина сега тръгне тук, блъсне се в дърото, ще се върне ли? Ще се върне, да. Има защита, ще се върне. Тя е високотехнологична машина с всички екстри, които в момента ги има. Колко чистачки може да замени? На 20. Ако 20 жени се строят една до друга, тя ще помете повече от тях. Примерно тук около вазата, този район, за колко време можеш да го изчисти с тази? Вазата? За 20-тина минути. Аз сега ще ви помоля да минете от другата страна, за да мога аз да седна тук и да видим дали ще се справя с тази машина. Само да вземем тази раница и да ми обясните за какво е, какво прави. Казвате високотехнологична. Високотехнологична е. С компютър, с управление. Значи първо трябва да се седне на седалката, за да се задейства, иначе не може да се включи двигателя. Как палим сега? Ами, от контактния ключ. Така, на скорост или тя няма скорост? Не, тя е. Въртим. Върти, изчаквайте да се задейства. Аха, компютъра първо. Светна, палим. Светва, палите. Да. Сега в момента сте на бърз режим. Да. Това е на зайче. Да. Ако искате на работен режим, се обръща костенурка. На костенурка. Така ли, сега пускаме костенурката. Костенурката се пуска тук. И какво правим? Да видим, четките ли тръгнаха? Не. Пуска се хидравликата. Така. Хидравликата. Пускайте. Се пускат. Внимавай, Калчо, да не повредиш възможни при добивката. И това е готово. Вече на ход, аз съм я нагласил. Вече може да тръгнете на ход. Включвайте напред. Напред. Да. Така. И давайте. Спокойно. И сега тръгваме, така ли? Така, да. Отпускайте, давайте напред. Давам, обаче не тръгваме. Трябва да тръгне. Спокойно. И съм тръгнал още много напред, така ли? Сега сте на паркинг. Ага. Трябва да се включи хубаво. Ето и сега не... как е напред. И в момента тръгваме. В момента тръгваме. Вече е включено абсолютно цялото управление с дюзи, с мокател и в работен режим е. Колко литра вода събира? Ами, тя събира 130 литра вода, но тя се рециклира. Една и съща вода потича по четките, после се събира, влиза пак в бункера, отново са в четките. Значи с 130 литра вода изкарва цялата смяна. Добре заплатен ли е този труд? Не, защото те да знам да си преквалифицирам, вижте, имате климатик, имате всичко, хубаво, топла кабина. Заповядайте. Ако... Иначе е интересна работата, с хората одобряват, мятат ни. Хубава машина. Хубава машина, високотехнологична. А я да видим така и този резервуар, който казвате, че е пълен с вода и водата. Най-хубавото, че е леко екологична, водата се рециклира. Рециклира се 4-5 пъти. Значи, искате да видите водата, така ли? Значи, сега ще излъжим компютъра. Трябва да натисна седалката.
И започва да пръска. Не, искате да видите водата. Няма, няма да я виждаме. Няма да я виждаме, че този да не лъжим компютъра, че ние малко ще го попългарим, както се казва, и може утре да не запали. Ма какво по-българско това, че да не пипаме? Това да излъжим, ами, Мариана, компютъра, бе, Калко? Виждаш... Как толкова? Нали? Ако не излъжим компютъра, ние не сме българи, не сме тук родени, израсли, не живеем тук. Да, обаче виж хората как са го измислили. Сядаш на седалката и тогава тръгва. Иначе не можеш да излъжиш нищо. Това е от Руса. Без водач, както се казва на полицейски език, без водач, любимата ми дума, не работи машината. Признавам, Калчо, добре, има с какво да се похвалите. Велики сте русенци. Опасна работа. Така се разделяме. Приятна вечер ви желая и до утре в пета.